За Софика работя вече почти 3 години. На 10 януари следващата година ще се навършат точно 3. Започнах на позицията административен асистент, но се случи нещо много интересно на края на едноседмичния курс на обучение. Решиха, че потенциалът ми може да бъде използван по-добре на друго място и ме сложиха в един пилотен екип, който тогава наброяваше само 3 човека. И за мое щастие станах част от нещо наистина изключително, защото благодарение на общите ни усилия и лидерските умения на нашия лидер на екипа, в момента този екип, ако не се лъжа, наброява почти 20 човека. Бизнесът продължава да тече спрямо тях, известни са по цял свят. И за мен е гордост, че съм бил част от цялото това нещо. В последствие, разбира се, от административен асистент да взех позицията на procurement специалист, която мисля, че задържах към година и половина. И преди 4 месеца се появи тази отворена позиция на Vendor Account Specialist, за която кандидатствах и ето ме тук. Реших да кандидатствам за тази позиция, защото смятах, че това е наистина възможност, която не мога да пропусна. Самата позиция беше много атрактивна и бях сигурен, че няма да съм единствения, който ще кандидатства, затова направих всичко възможно да дам най-доброто от себе си на интервютата. И за мое щастие, в момента съм тук, на тази позиция. Ролята на Account Delivery Specialist е сравнително нова и се появява в средата на миналата година. Работя за много голям международен клиент на Софика и услугата, която те предлагат, е ключова. Аз отговарям за следенето на нейното правилно и адекватно изпълнение, за нейното подобрение и при евентуални въпроси или проблеми е моя отговорност да се намеся и да ги поправя. Тъй като аз отговарям за услугата, която този клиент извършва, аз не само отговарям за поддържането, но и за подобряването, което значи, че никой над мен не ми дава нареждания какво трябва да бъде свършено. Аз сам трябва да намеря решенията и сам трябва да стигна до тях, което е нещо абсолютно ново за мен. Разбира се, това не е единственото. Комуникирам с клиенти от редица държави, редица националности, всеки с тяхната специфика. Аспектите, за които се говоря, са свързани с почти всичко. От разговори с клиенти директно, подобряване на ефективността, efficiency, effectiveness, project management, финанси. Умения, които съм, може би, придобил за краткото време, на което съм на тази позиция. Може би е малко по-голямата сигурност в мен самия. Интересът ми към това, с което се занимавам, желанието ми за развитие и да докажа пред себе си и пред другите, че мога да бъда ценен кадър в компанията, за която работя. Менеджмента, който винаги ме е подкрепил, е правил всичко възможно да се развивам и да се чувствам добре. Тим лидерите, които, както и менеджмента, винаги са били до мен, когато съм имал нужда от помощ, винаги са ме насочвали. И разбира се, моите колеги от екипа, вече бившия за жалост, които с техния професионализъм и приятелско отношение ме караха да се чувствам много добре, където работя и въпреки това да желая да давам все повече и все повече от себе си. Може би основната трудност, пред която се изправих през тези почти 3 години, беше нежеланието ми да спирам да взимам допълнителна работа. Още преди да започна в Софика, винаги съм следвал политиката на ако някой ми зададе въпрос, чийто отговор не знам, отговора ми е не знам, попитай някой друг, а не знам, но ще разбера. И това, за жалост, е така нож с 2 остриета. Успях да науча изключително много за тези кратки 3 години, благодарение на следването на тази политика, но имаше един момент, в който работата, която ми се натрупа, беше толкова много, че ми се наложи да си взема няколко дни болнични, за да мога да сваля стреса, който ми се беше насъбрал.
И това беше най-голямата трудност, да се науча да казвам не на допълнителна работа, която знам, че не бих могъл да извърша дали за един работен ден или изобщо. Отне ми време, но смятам, че вече съм се справил с този проблем. И не на последно място, нещо, което научих на последната си роля като procurement специалист, е независимо нещо колко лесно и обикновено изглежда, то може да се превърне в нещо изключително сложно. Младите хора, ако са амбициозни, смятам, че ще се справят с всичко, но това, което може би аз бих могъл да им споделя, е да познават силните си страни, да признават слабите си и да работят върху тях. Ако мога да използвам едно сравнително известно изказване, да знаят кога да работят сами и кога да работят в екип и да знаят, че възможностите пред тях са неограничени.